Здравейте! С този клип, който е част от новия сайт, посветен на жертвите на комунизма, pamet.bg.com, започвам официалното представяне на този проект, който е съвместен с фондация Конрад Аденауер. За съжаление, ръководителят на Софийското бюро, доктор Марко Арт, има здравословен проблем и се извини за това, че няма да може да присъства на откриването, но изпратил свой поздравителен адрес, който ще помоля Руси да прочете пред вас. Благодаря ви. Обръщение на Марко Арт. Един от приоритетите на работата на фондация Конрад Аденауер в България са усилията за анализ и осмисляне на комунистическото минало, но не само с теоретична научна цел, а и с практическа насоченост, за да се припомни престъпния характер на диктатурата, да се противодейства на носталгични тенденции в обществото и да се изтъкнат предимствата на демокрацията. Това е особено важно за по-младите поколения, които вече нямат личен опит с диктатурата. След 1989 година в България беше направено много за изясняване и осмислене на близкото минало, но главно от страна на частни лица и неправителствени организации. За съжаление, до сега липсва истински систематична държавна политика в тази област. Затова фондацията подкрепя инициативи в тази посока и в случая проекта на Христо Христов за изграждане на уебсайт Памет за жертвите на комунизма, който намираме за много навременен, ценен и полезен. Христо Христов е един от най-реномираните и компетентни български изследователи на комунистическата диктатура. Той несъмнено притежава необходимите познания и качества за успешното реализиране на проекта. Идеята на сайта е да бъде разкрита истината за тоталитарния комунистически режим, той да бъде осъден и не на последно място по значение да бъде съхранена паметта за жертвите. Сайта Памет за първи път ще систематизира на едно място в достъпна форма информацията, свързана с идеологията и подчинеността на Българската комунистическа партия на политиката на СССР в периода 1919-1989 година, както и престъпленията на БКП в периода 1944-1989 година, когато се изгражда и поддържа тоталитарния модел на управление в България. Ще бъде представена информация за ръководителите на БКП и крайния икономически резултат от нейното управление. Финансовите фалити на България през 1960, 1977 и 1987 година. В сайта ще бъдат систематизирани основните групи престъпления на комунистическия режим, подкрепени с факти, документи и свидетелства. Желаем на сайта успех и на добър час. Марко Арнт, ръководител на бюрото на фондация Конрад Аденауер в София. Благодаря на доктор Арнт, действително, че фондацията подкрепи този проект. А сега, разбира се, искам да благодаря на всички вас, че за това, че си отделяте от времето и сте тук. Добре дошли, членове на комисията по досиетата, бивши депутати от Народното събрание, хора преживели репресия, журналисти от България и от Съединените американски щати, които са тук, и не на последно място хората, екипът, нашия малък екип, който работи по този сайт. Ако съм пропуснал някой, моля да бъде извинен, но разбирате, че съм развълнуван. Това, което бих желал да кажа, че идеята за този сайт се породи преди всичко от факта, че държавата ни, България, която е преживяла най-големия терор след попадането в подсъветска окупация и от всички страни, които са показани от червен ботуш, в световен мащаб и в самите ние тук в България, няма информация, не е събрана на едно място тази информация за всички тези репресии и най-вече за паметта и за смисълът на жертвите, които са дали
хиляди милиони българи, бих казал. Не случайно сайтът е заложен и на английска, и на германска версия, за да може след време, когато се натрупа тази информация, този сайт да стане достоверен източник за жертвите на комунизма в България. В основата на сайта, в него, така в духът на това, което сме искали да направим, са заложени всъщност всички основни документи и решения на ключови европейски институции, като решението за международно осъждане на комунизма на ПАСЕ, като решенията на Прашката декларация от 2008 година и не на последно място, решението и декларацията на Европейския парламент за събиране на паметта за жертвите на тоталитарните режими, в частност и на режима на Българската комунистическа партия в България. Така че това е един граждански проект и разбира се проект на мен като журналист, чиято цел е да събере на едно място цялата тази информация. Предстои ни огромна работа, но хората, които ме познават, знаят, че не се плаша от работа и с този екип, с който поставяме това начало днес, няма да позволим вече дебатът за това минало да се изкривява и да се говори преди всичко за хората, свързани с държавна сигурност. Ние сме свидетели на това как през последните години именно такива хора обикалят студията на националните телевизии и се представят едва ли не като жертви на факта, че тяхните досиета са отворени, на тази малка истина, която получи българското общество за репресиите по време на комунизма. А всъщност болезнената истина е, че истинските жертви са тотално забравени и те просто липсват. А те са изключително важни. Важни са за това, защото те са примера и образците на онези истински родолюбци, които могат да вдъхновят нас днес като нация. Разбира се, ние имаме други проблеми, но нека не се лъжим, всички знаеме, които сме тук, почти всички вероятно знаеме, че голяма част от и днешните проблеми са заложени именно тук. Именно на 9 септември 1944 година и всичко това, което се случва. Загубихме малко време от времето, което разполагам. Затова съвсем набързо ще имате време. Запомнете адреса pamet.bg.com, за да може да го разглеждате и да ползвате цялата тази информация, която е качена. На абсолютно всички рубрики в момента има най-малко по един текст, така че нашата цел е била да покажем комунизмът като негова идеология, ръководители и не случайно има рубрика Фалити, където е изложена документално потвърдената от Българската прокуратура информация за трите фалита по времето на управлението на БКП. След това са систематизирани всички основни и така най-големи, то е трудно да се каже, че може престъпленията да се делят на малки и на големи, но най-основните престъпления по времето на комунистическия режим. От убийствата, без съд и присъда веднага след 9 септември до унищожаването на досиетата през 1990 година. След това обърнете внимание на тази специална рубрика Жертва. Още от тук получавате една автоматична възможност за селекция на убити, на безследно изчезнали, на осъдени, на съдени, на въдворени, на изселени. И тук за първи път този проект вкарва и онази част от репресираните хора в българското общество, които може да наричем и пасивни жертви, но това са жертвите, които са следени, които са разработвани, които са наблюдавани, проверявани и профилатирани от репресивния апарат на Българската комунистическа партия. Информацията за тях, разбира се, се извлича от архивите на
бившата държавна сигурност и на военното разузнаване. Тук искам да подчертая, че проектът се осъществява с съдействието на комисията по досиетата, тъй като без архивите, които тя вече събра и без достъпа, до който тя осигурява, един вече спокоен и напълно нормален достъп, няма как ние да извличаме информация от тези архиви. Също така и с съдействието на Държавна агенция архиви, където се намират архивите на Народния съд. Разбира се и други партийни архиви. Продължавам бързо на тук. Само бих ви направил една демонстрация. С едно кликане на убити получавате какво? Получавате ни линкове с имена. Сайтът в основната му философия е не да изборява само имена. Ние като общество да получим максимална представа и информация за съответната жертва. Т.е. всяка жертва е с индивидуален профил. Разбира се, там където има снимка, както в случая на Сашо Сладура, така и документ или набор от документи, това позволява сайта, за да може да се информират хората за същността на този човек, за неговия живот, за неговата съдба. Виждате, че има и въведена опция допълнителни сведения, в която се публикуват подобни информации. В Пловдив е издигнат паметник на Сашо Сладуров, доктор Георги Лазаров, български имигрант от Балтимор, и в София е кръстена улица на Сашо Сладуров. И това е една снимка на паметника на Сашо Сладуров в Пловдив. По същия начин, когато отидете на секция жертви, може да отивате, ето, например, на наблюдаване. Нека да видим, защото тук няма само хора, земеделци, хора, които са били от бившите, така наречени бивши партии. Тук има и комунисти. Ето ви един от тях, Валерия Насим Петров Меровах. Какво е правила Държавна със сигурност с него? Разработвала го е. Ето сега чакам да се отвори този документ. Ето е информацията, откъдето е извлечена документът, откъдето е извлечена информацията. И в следващия документ това, което е Държавна сигурност, случая 6-то управление на Държавна сигурност, е написано за него. Забележете, ще да подчертая, във всеки един профил на последно място е посочено източник на информацията. А ако това е, както в случая, архив на комисията по досиетата, фонд, опис, страница, разбира се, някои от профилите са изградени на повече от една информация. Доказателства. Тук ще бъдат публикувани онлайн документи, които пряко показват репресия. В случая е публикуван докладът и признанията, докладът, който съдържат признанията на комисията на ЦК за убийствата в лагера към Ловеч. Говорихме за онлайн документи. Ето в какъв вид излизат тези документи. Съвсем четивни и изключително добре позиционирани в сайта. Свидетелства. Тук ще бъдат публикувани и вече има публикувани свидетелства на жертви, оцеляли или на тяхни близки. За мое огромно щастие, тук ще дам два изключителни примера на хора, които, отново повтарям, за мое голямо щастие присъстват днес. И те са първите хора, свързани с репресирани, които без дори да става въпрос дали се страхуват или не, представиха на сайта своите свидетелства. Това е госпожа Красимира Аташева, която е дъщеря на осъдения и на убития и на осъдения и на смърт и убит неин баща Иван Ташев от село Гиген в област Перник.
Плевен, прощавайте. Вълнува се госпожо Ташева, но тук искам да разкажа тази малка история, защото изливайки информация за жертвите, работихме и с периодичния печат и някои от вас знаят, 10 години съм работил в вестник Демокрация и започнах отново да прелиствам старите страници в библиотеката и попаднах на една снимка. Ето на тази снимка на господин Иван Ташев. Веднага паметта ми ме върне към друга снимка, която съм правил на едно от поклоненията. Това е поклонението в памет на жертвите на комунизма на 1 февруари 2014 година, където бях заснел тази безименна, мълчалива жена със своите символи на своите близки. Фейсбук ми помогна. Успях да открия един пост на госпожа Ташева за своя баща. Успях да се свържа с нея и от тук насетне тя ми предостави един изключителен текст, който е публикуван. Няма да го коментирам, той не може да се коментира, той трябва да бъде прочетен. Момент да покажа и профила на нейния баща. Защото госпожа Ташева беше така любезна да ми предостави допълнителни архивни документи от нейния личен архив. Това е по пътя, по който ще попълваме тази история. И това е последното пресмъртно писмо. Няма да ви го разказвам, защото е изключително потресаващо. Просто го прочетете като се преберете в домовете си или на работното място. Също така, един друг човек, на който искам безкрайно много да благодаря, той също е след нас, господин Стоев от Варна, който миналата година ми се обади и ми каза, моя баща е жив. Господин Христов, заповядайте във Варна и направете интервю с него. Става въпрос за бившия лагерист от Белене, господин Антон Стоев. Ето го и първото видео свидетелство. Няма да го пускам, защото той е 17-минутно и ако пускам една част от него, просто няма да е достатъчно да го разберете. Но един 85-годишен човек разказва за преживяното от него през 1953-1958 година. Надявам се, че ще имам възможност с моя малък екип да запишем онези останали хора, които са в края на своя житейски път, но все още могат да кажат, да разкажат истината. Тук преминавам към една много важна рубрика. Това е рубриката Осъждане. Тук ще намерите информация за всички онези успешни и неуспешни процеси в България и в чужбина. Разбира се, предстои в чужбина да се търсят в другите държави, къде е имало един текст, изключително важен за международното осъждане на комунизма и всичките европейски документи, свързани с този процес. Ще имате възможност да го прочетете, а в България ще намерите процеса за делата на унищожаване на досиетата и още процеси, които бяха много бързо забравени, много малко от част от тях, която е достигнала до положително съдителна присъда. И накрая, не на последно място по значение, места на памет. Тук са описани всички онези, не толкова много, но важни за нас като българи места, които през всичките тези 26 изминали години продължават да бъдат места на памет. Белене, Ловеч, Черната скала. Също така, тук има позиция за паметниците на горяните. В страната и разбира се, мемориала на жертвите на комунизма, край НДК, в София. Ще спра до тук, но не мога без благодарности. Даже за да не изпусна някой
ще ползвам текст отново. Уважаема госпожо Ташева, без крайна благодарност. Ясно. Господин Стоев, благодаря ви. Също така, за този екип, за който говорих, всъщност той се състои от няколко студенти. Ще си позволя тяхните имена да не ги съобщавам, тъй като знам, че тази тема носи отрицателни реакции в една част от обществото. Аз съм бил потърпеш, така че ако не бих желал просто тези млади хора по някакъв начин да бъдат обект на това, че те работят с архивите на Комисията по досиетата и с държавните архиви и извличат информация за жертвите. Също така бих искал да благодаря на разработчика на този сайт. Също няма да спомена и той ми е голям приятел. Пак по тези причини той е ключов човек, защото всъщност е направил една машина на времето. Исках само да върна към един много важен елемент от сайта. Колкото важен към тези статии с падащите минута, всъщност ето е тази машина на времето. Това е възможност, уникална възможност за отделно или разширено търсене на жертви. Нека да... Тук има 8 основни групи, позиции по-скоро, по които може да се направи търсене. По групи, преследвани от комунистически режим, по партийна принадлежност, ето ги групи, от политици, военни, бивши полицаи, легионери, горяни, селени, работници, духовници, бивши хора, интелигенция, младежи и студенти, вражески емиграция, спортисти, етнически общности, чужди граждани. Това са групите. Извлечени са от архива на държавна сигурност. По-партийна принадлежност, по-вероизповедание, по-народен съд. В момента се качват... Ето, активирам в момента Народен съд и да видим какво ще излезе. Ето ги линковете на хората, които са осъдени от Народния съд. Нека да видим един профил. Генерал Никола Михов. Ето един документ от архива на комисията, той е на руски. Това е актът, с който една група от висшето държавно ръководство, включително военни, включително и бивши министри и регенти, са върнати, засъдени от Народния съд. От къде? От Съветския съюз, където ги е разпитвало НКВД. Уникален документ. Ето такива документи са изключително ценни, защото те илюстрират истинската история. Ето е първа страница на присъдата на така наречения Народен съд. Народния съд в сайта е обозначен с кавички. Така го използвам. Може да правите от тук, трудно ми е да ви кажа, но и няма смисъл да ви казвам, примерно, дали 500 или 600 възможности или 700, имате неограничена възможност за селектиране. Може да търсите по обекти на държавна сигурност, може да търсите по затвори, абсолютно всички затвори са описани. И когато ние съберем информацията за една жертва, този съответния филтър се активира, залага се, за да може вие да го търсите. Ето да видим, например, да видим кои откачените в момента 250 профила ще излязат лагеристи, момент, като натиснете част от клавиатурата, тук е обяснено по-нагоре, че това може да се прави. Натискаме, Белин активираме и Богданов долу. Пускаме търсачката. И ето ги хората. Не съм много на този етап, защото
Към момента са качени 250 жертви. Но ето един профил на човек, който е бил в двата лагера. Стефан Бочев. Знаете неговата брилянтна книга, от която също ще бъдат от всички мемуари на хора, които са оставили памет, ще бъде извлечена информация за жертвите. Защото има архиви за Белене, много малка част, със съхранение има архиви за лагера в Ловеч, но за всички предишни архиви няма, за всички прощавайте предишни лагери няма архиви. И тяхната памет на бившите лагеристи е източника на информация за хората. Дори и едно име да има, то ще бъде посочено, че е извлечено от книгата на Стефан Бочев със страница, а от тук насетне, ако този човек, негови близки го разпознаят, или негови приятели винаги могат да влязат в сайта и да се свържат и да допълним тази информация. Използвам случая тук да благодаря на всички журналисти, които са и да ги призова чрез тях всички хора, които имат близки, роднини или приятели, които са обекти на репресии за този период, да не се страхуват и както направиха госпожа Аташева и господин Стоев, да се свържат и да публикуваме информация. Само по този начин може да се покаже истинските мащаби на репресията в този период. Малко прекъснах благодарностите, но се връщам към тях. Освен на разработчика, който направи отново, пак повтарям, тази машина на времето, благодаря и на Емилиан Богданов, мой приятел отскоро, човек, който изключително много активно работи за подготвяне на тези профили. В момента имам още 700 профили, които в следващите дни много активно ще се качат. Най-малко 10 на ден. Така че този сайт ще бъде жив. Това ви го гарантирам. Разбира се, тук искам да благодаря и на моя екип, с който направихме клипа, в който успяхте да изгледате в началото, на Кьора Русичанев, благодаря ти. Без неговите ценни съвети нямаше да се получи това, което се получи. Също така на режисьора и мой скъп приятел Димитър Косев Шошо. Благодаря ти, Шошо, ти си тук. На оператора Винцеслав Нешев, на автора на музиката към клипа Виктор Стоянов, на монтажиста Зоница Коцева. Също така благодаря на отец Павло Кортези. Много съжалявам, че той е в Италия в момента, но неговия сътрудник Мишо Маринов е тук. Благодарим за гостоприемството и за съдействието, което ни оказахте, когато правихме снимките на Белене, на остров Персин. Благодаря на преводачите. Много важни хора. Разбира се, преводите ще стават малко по-бавно. В момента рубриката Места за памет е запълнена с английската и немска версия. А също така пропуснах. Има специална рубрика Мисия, в която всичкото това, което така малко хаотично ви го обясних, по обясними причини, в начин на ползване е много подробно обяснено. Какви възможности ви предлага сайта по най-подробен начин, как да се свържете, как да осъществите търсения. Разбира се, има и рубрика новини, в която ще бъдат публикувани само информации, свързани с развитието на този проект. Например, какви групи жертви се качват. В момента това, което може да намерите, както видяхте, жертви осъдени от първи състав, много голяма група горяни, също така много голяма група осъдени политически затворници към май 89-та година. Това е по един документ на Държавна сигурност. Така че именно от тук на новини ще може да следите развитието на сайта. Разбира се, той вече има и страница във Фейсбук. Онези, които я подкрепят чрез Фейсбук, това е най-добрият начин
да се осъществяват, да се осъществява проследяването на работата на сайта. Така че стигнах до преводачите. Благодаря на професор Анна Димова и на моя приятел Дейвид Мосът, който превежда от английския, професор Димова от немски. Благодаря на моя приятел Борислав Сточев, основател на сайта Декомунизация, за съветите за създаването на така на структурата на сайта, защото той също е един от първите, които направиха интернет проект по тези теми. Благодаря на моя приятел Георги Михайлов, основател на сайта DC History, за подкрепата и за предоставената техника. Благодаря също така на основателя на сайта lostbulgaria.com Пейо Колев за това, че даде възможност безвъзмездно да се ползват снимки на конкретни жертви от неговия сайт. И също така споменавам името и на моя колега от Демокрация Румен Пръвчев, защото съм ползвал негова снимка, ето на тази жена, която е от първото поклонение на Белене. Благодаря и на хората, с които правихме филмите на БНТ преди година и половина. И с това действително ще завърша, защото именно те ми помогнаха да избера тази визия. Двама от тях са тук. Става въпрос за Фреди Фосколов. Всъщност Фреди е човекът, който преди година и половина на представянето на регистъра на сътрудниците просто стана и попита, а кога някой ще направи сайт за жертвите на комунизма. Фреди, днеска представяме този сайт и аз ти благодаря. Също така, благодаря на Гого Сарайванов, защото в филма, който снимахме с него, той каза нещо изключително важно. Казва, и ние сме жертви, говорим и се за жертвите, но никой не е споменал майките. Аз добавям и дъщерите, и сестрите. За това е тази визия на сайта. Това е моя малък принос към паметта на това следващо поколение от жертви, защото трябва да ви кажа, че когато в началото на, така, на най-близките си показах сайта, те казаха, ти си писал, работиш много, но това са хора, които са носили спомена за тази репресия и ще я носят до края на живота си. Точно наследниците. И това действително е така. И накрая още веднъж ви благодаря. Също така благодаря и на моето семейство за търпението. Че ще им обърне на тях внимание. Благодаря.